Старите хора си държат ръцете, разхождат се в парка, хапват заедно, но изобщо не се случи така. С малко кураж от моя страна и малко фармацевтична помощ, Норман се превърна в страстен жребец, който ме пленяваше всяка нощ. Беше прекрасно, а похота му беше нежна, но изискваща и точна. Можеш да си свериш часовника по него. 7:30 сутринта, сряда и неделя. След чаша кафе и бърз отскок до тоалетната, той ме хващаше отзад и ме караше да се треса, като 16-годишно момиченце, което се бунтува срещу твърде религиозните си родители. Сряда и неделя сутрин. Норман Нюлендър ме обичаше така, както никой друг. Сряда и неделя сутрин между 7:30 и 7:45. Малко се възбудих.